Здравейте! Пролетта е пълна с всякакви зелени и днес ще приготвим една уникална рецепта за лозови сърмички с много джожън. Тя е моята приятелка Илияна. Ние сме Базрукова. Започваме с един дълбок тиган, в който ще налеем 50 мл олио. В олиото слагаме една голяма глава лук, нарязана на ситно. В принцип в рецептата се слага и прас, но тъй като аз нямам прас в момента, сложих бялата част от една връзка зелен лук, за да омекотя малко вкусът на лука и да получа вкусът от оригиналната рецепта. Към него ще добавим един голям морков, нарязан, и запържваме. Когато лукът стане прозрачен, а морковите леко си сменят цвета, добавяме предварително измит 250 грама ориз. Измийте го добре. Ще използваме българският ориз, който е по-къс. И продължаваме да запържваме. Когато ризът започне да става леко стъклен, добавете вода. И сега ще сложим подправките. Първо слагаме една голяма супана лъжица с червен пипер. Една препълнена чайна лъжица черен пипер. За мен е леко изненадващо, но Илияна каза, че слага едно купче от бульон, който е телешки. Сол няма да слагаме, тъй като листата, които ще използвам, са консервирани и са предварително осолени, т.е. няма нужда от допълнителна сол, това е сигурно. Добавяме 8-9 сушени домата, заедно с олиото, което е към тях. И оставяме съвсем леко да се задуши и ориза да набъбне. Това се случва за 2-3 минути. Водата ще изври. След като плънката ви поеме цялата течност, която сложихме, добавяме, както Илияна каза, листата от 2 цели връзки с джорджън, които съм ги накълцала, колкото можах, защото да накълцаш само листа е доста трудно. И ги объркваме. Сега ще оставим плънката леко да изстине. В това време ще приготвим една сравнително дълбока тава, в която ще сложим малко олио. И където ще ги варим сърмите, т.е. ще ги изпечем в формата по-точно. Пригответе тавата, оставете плънката да изстине, защото иначе ще ви бъде много трудно да ги навиете. И започваме да навиваме сърмички. Листата трябва да се пълнят от страната, която не е лъскава. Това е лъскавата страна, това е тази, която не е лъскава. Листото се обръща така към вас. Слагаме една пълна лъжица или малко повече. Много зависи какви са ви листата. Моите листа, за мое щастие, са доста големи. Завиваме по този начин. Подгъваме страните на листото. И завиваме стегната, доколкото ни е възможно, сърмичка, без да я късаме. Ето така. И въобще, ако сте изпълнили всички стъпки до тук, които Илияна ни каза, сега започва най-любимата част на всяка домакиня, а именно въртенето на сърмички. Слагаме лъжичка плънка, завиваме от двете страни и навиваме стегнати сърмички. Това нещо ще ви отнеме доста време. Продължаваме с вътрешния кръг и така, докато запълним цялата тава. Аз извадих на вероятен късмет с листата. Листата ми са просто огромни. Дори се притеснявам малко, че сърмите ми ще станат прекалено големи. Трудно ще ги наричаме сърмички. Както се казва, мина известно време, успяхме да навием всички сърми. Подредихме ги плътно в тавата. Сега ги заливаме с вода, така че да покрие, водата трябва да покрие всички сърмички. И сега ще изцедиме малко лимон, горе-долу една чайна лъжичка, след което завиваме с фолио. Ще печем на 180 градуса в предварително загрята фурна. Имаме пълна тава с невероятни пролетни сърмички. Илияна каза и ние ги приготвихме. Миришат уникално на джорджън и на всички подправки, които им сложихме. Можете да ги сервирате с кисело мляко или да запържите малко олио от червен пипер и да ги поръсите отгоре. Вкусни са както топли, така и студени. Ако рецептата ви е харесала, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Базрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.